Добър вечер, уважаеми зрители на предаването Кота Спор. Правим поредния епизод след равенството на Левски с Септември София. 0-0 и втора грешна стъпка за сините. И след като в отложения матч в сряда Левски загуби от Славия с 1-2, днес нулево равенство срещу друг столичен клуб в лицето на Септември. Така, най-общо казано, възпитаниците на Станимир Стоилов пропуснаха да излезат на трето място във временното класиране. Сега са четвърти с равен брой точки с Локомотив Пловдив. И май с този матч свиха малко повече ушите от, както Станимир Стоилов каза в дните преди матча. Но за пореден път отчетливо се видя липсата на изявен голмайстор. Положения не липсваха, мисля, че бяха създадени достатъчно на брой, въпреки сгъстената защита на Септември, които 90 минути, според мен лично, нямаха абсолютно никаква идея да атакуват. Просто се бяха излезли за 0-0 и ако случайно стане нещо напред, както на два пъти, веднъж първото полувреме и веднъж второто имаха такива възможности. Ако стане чудото, стане, ако не, едната точка е предостатъчна за тях, взета от Левски. За Левски, за съжаление, не е достатъчна, но с тази селекция, с този ограничен бюджет, без да може да се купи класен голмайстор, за сега това е положението, както каза и Станимир Стоилов, работа и толкова. За момента друго решаване на проблема не може да се търси в тази част на играта от Левски. За мен, Жоро, нещо по мача всъщност, ако имаш да кажеш, защото няма какво да говоря, ти го каза. Сега имаше положение. Гради, много силна игра на вратаря на Септември, това трябва да се отбележи. Юноша на Левски. Ами юноша на Левски, що не го задържахте? А имаше там някакви разправи, няма смисъл да се връщаме да, толкова ясно, назад. Защото трябва да се даде дължимото и на Септември. Доста дефензивен стил, доста така кръгова отбрана. Използва се думата опълчение, но и така понаучен отбор са, грамотни в момчета, млади, силен вратар. Сега някой път топката просто не искаше да влезе. И то като почнеш, още не бяха минали две минути от матча, един удар на Филип Кръстев, ако не се лъжа покрай гредата, после три греди, после още 33 спасявания на Шейтанов и като не влиза, не влиза. Сега, както така, кобрата, продължаваме напред. Има матча, практика на първенството е интересно този път. За мен лично, тъй като в повечето медии може би справо се твърдеше, че това е матч на всяка цена, т.е. победа на всяка цена за Левски, според мен обаче не е точно така. Точно в моментното състояние, в което се намира не толкова отбора, колкото клуба, не би следвало да има нещо като победа на всяка цена. За мен победата на всяка цена ще бъде Левския бъде спасен като клуб. Защото макар вече да се е постъпил на краката, макар че стъпил на краката, но точно тук исках да върна малко по-назад през седмицата. Самия Станимир Стоилов, надявам се, че цитирам точно, каза, че Левски в момента е в будна кома. Което означава, че и финансово Левски не си е съвсем стъпил на краката. За мен това е на всяка цена. На всяка цена е Левски да продължи да съществува, Левски да продължи да го има, да има кого да обичаме, да има кой отбор да подкрепяме. Само, че през схема United Group или през схема сегашната? Според тебе, кой е по-удачният вариант? Значи аз казах току-що на всяка цена. За мен това е на всяка цена. Дали ще значи, през... значи няма значение през каква схема ще... Дали ще... Жоро, за мен лично на първо време няма значение през... Нещо, това са решителни стъпки.
в една или друга посока. Значи, вижда се, според мен, че към настоящия момент с... То не са неимоверните усилия на феновете. Не 7 милиона. То е нещо свръх. За 8 месеца 7 милиона, това е нещо свръх, това е нещо немислимо и непостижимо за която и да е друга фенска маса в България. Това е нещо изумително, което заслужава дълбок поклон. Няма друга публика в България, която може да го направи това нещо. Но се вижда, че дори с тази помощ, явно Левски продължава да е на ръба. Да, безспорно, беше абсолютен финансов батак преди да дойдат Сираков, Иво Ивков, Станимир Стоилов. Абсолютен финансов батак, милионни задължения. Огромна част от тях изчистени, именно благодарение на помощта на феновете, да не пропуснем и генералния спонсор Паунсбет, който също дава немалко пари. Но явно, дори с тези задружни усилия на фенове и на генерален спонсор, прага в момента е тук някъде. Аз не мисля, че може да се изисква повече от феновете. Това е приблизително 1 милион на месец. От магазин, абонаментни карти, членски карти, билети и дарения, и какво ли не, и какво ли не. Аз мисля, Сдружението че... Левски на лескарите също вкара сума вече, и то преди доста време. Но явно тук някъде е финансовия предел. Ако наистина слушаме Станимир Стоилов, аз мисля, че всички левскари имаме основания да го слушаме и трябва да го слушаме. Той каза, че на Левски в момента му трябва солиден спонсор. Поправим, ако греша, да, така казвам. Мисля, че това му бяха спешна думите. Спешна интервенция от финансови средства. Това му бяха думите. От една или друга форма. Въпросът е, че тези... В случай е ясно, че... Този тип фирми, които инвестират от типа на United Group, те инвестират с цел печалба. Мажоро, с каква цел да инвестират? Значи само в България... Защото сега идваха едни въпросни господа, казваха, аз ще спася Левски, ще направя стадион чудо, увеселителни паркове, не знам си какво и така нататък. Оставяха едни дълго и заминаваха. След другия дойде, господин Бошков дойде, вкара една сума, оказа се, че клубът му дължи 15 милиона. И замина за Дубай. Еми, нали обеща, че няма да си ги иска сега? Няма да си ги иска, но счетоводно дългът стои. Нали така? Еми... Поне на този етап наистина не ги е поискал, не ги е изискал. Има много неясноти. Всъщност, за мен клуба върви в правилната посока от маркетингова гледна точка, по отношение на работа с феновете, по отношение на популяризация, на чиста рекламна стратегия. Но реалностите в държавата са малко по-тегави и това също пречи. Според мен тук вече... Има резерв по отношение на телевизионните права. Значи телевизионните права 6 милиона на година. Това е толкова ниска оценка, че... Жоро, това вече с телевизионните права е тема, която... Ама те също се включва в играта. Която... Това е за цигата. Не, мисълта ми е, че това е тема за цяло отделно предаване. То... Да. Ясно е там. Тя е свързана с други зависимости в абсолютно. Футбол. Но оценката 6 милиона, особено на тези сегашните обезценени пари и инфлационни процеси, вече... Но такава съвсем... компания като United Group все още не е стъпвала в българския футбол. Не е стъпвала, да. Появиха тя се... не е стъпила още. Тя все още не е стъпила. Появиха се информации през седмицата, че вече всичко е договорено. Както първо Кота Спорт съобщи, Това не беше точно така. Все още финални разговори за придобиването на Левски няма, като информацията на Кота Спорт на следващия ден бе потвърдена и с официално пресъобщение от United Group. Само че там една скоба отварям в пресъобщението, което е много съществена. Те отказват да преговарят с лица, абсолютно преследвани по закона Магнитски. Какво в случая е Васил Бошков? Именно. Макар че самия закон Магнитски, това е друга тема. Там пък е за няколко предавания и то не е спортни, така че... Там е свързано с... Няма смисъл, но... На... Да, дълга история. Но тръгна да казвам, ако... И мисля, че имаме всички основания да вярваме на Станимир Стоилов,
и да го следваме към това, което направи, прави и ще продължава да прави с Левски, значи би следвало в момента най-правилният ход да е, както ти казваш, схема с United Group. Аз не би го нарекал схема. Това ти финансова схема, решение. Би го нарекал като решение на проблема чрез United Group. В крайна сметка има проблем, има решение. До момента решението бяха феновете и генералният спонсор. Макар че, да, пак казвам, феновете 7 милиона за 8 месеца. Според мен по-скоро феновете са генералният спонсор на клуба към този момент. Определено. Може би още малко търпение да оставим в пресъобщението, се кажа, че в момента се анализират резултатите от due diligence-а. Дано всичко да е наред, макар че там вече всички медии са категорични, че няма разминавания между очаквания и това, което е открито при due diligence-а, т.е. около 30 милиона задължения. Ако всичко е наред, вярвам, че сделка ще има. Вярвам, че сделка ще има, но докато има сделка, наистина може би е по-добре да не товарим и отбора, и клуба с излишни свръхочаквания. Наистина, както каза Станимир Стоилов, малко да посвием уши. До сега е ясно, включително и на мен, че през главите ни минаваха мисли за титла, за дублиране на успеха за купата. Купата, разбира се, все още е актуална, не че титлата не е. Но 5 загубени точки за 2 кръга, това е нещо, което хегемона трудно прощава. Нека дано наистина да има сделка, да може Левски да се стъпи на краката, пак казвам. За мен не точките, не титлата, не купата, не тиникиите са на всяка цена е спасението на Левски. Ако спасението на Левски минава през сделка с United Group, аз съм за. Убеден съм, че в лицето на Иво Ивков, на Наско Сираков, на Мари Стоилов е много внимателно проучена фирмата. Знае се до сега какво притежава, какви успехи постига с притежаваните от тази фирма, клубове. И съм убеден, че ако Наско Сираков реши да си даде акциите, то това ще бъде в правилните ръце. Не вярвам... Имаше и други ръце преди година и половина. Дойде един млад мъж, дава прес конференцията. И както виждаш, не са в неговите ръце акциите. Но, мисля, че... Беше анонсиран, но както виждаш, Наско доста бързо се усети. Остави го сам на въпросната прес конференция, на която изпи не знае колко количество вода. Както по-късно каза, остави го да го разкъсате. Това беше ясен знак, че сделка няма да има. И че всичко е приключило. Така че наистина съм убеден, че ще се вземе най-правилното решение за бъдещето на Левски. Не вярвам този къртовски труд, който полагат тримата, е така с лека ръка да го зачеркнат и всичко постигнато до тук да отиде в небитието. Честно да ти кажа, не знам, моето не е малко по-различно по отношение на този инвеститор, но в крайна сметка... Знаеш ли, единственото ми предснение е, че в момента има съпричастност огромна между фенове и клуб. Тоест феновете се чувстваме отговорни за това да клубът ни да бъде жив. Да му помагаме по всички възможни начини. Финансово, морално. Докато ако в един момент дойде завали златния дъжд на Герена, надявам се да няма отлив на публика, но тогава малко или много ще има разлика. Сигурно ще има разлика. Надявам се, че вече феновете на Левски достатъчно причупиха това в себе си,
да ходят на всеки матч, не на дербитата, на всеки матч, и това да е, то е тенденция, надявам се да продължи тази тенденция, било то с нов собственик, било с стария, в момента за мен собственик на клуба са феновете на Левски. Дали вече ще преминат документално акциите в нечи и други ръце, предстои да видим. Аз мисля, че няма да е далеч времето, когато това ще стане ясно. Според мен най-късно, около нова година, трябва да има яснота. Има и друг начин да се финансират приходните така, дейности, приходната част на бюджета, но айде да не задълбаваме. Може би това е трудно в България все още, за голямо съжаление последните години, да се произвеждат конвертируеми футболисти, това имам предвид. Ами както виждаш, те имащи в плана всякакви усилия. Да, ясно, но в момента, примерно, Сърбия не е погледно проведен футболист, примерно Цървена звезда или Партизан за 15 милиона евро. Е, да, речо Рома. Докато ако вие проведете за 15 милиона евро, това се решавате проблемите танк. Жоро, до ония ден, ето, преди да дойде Станимир Стоилов, в офисите на Левски е нямало оферта, той сам го каза, за 0 евро е нямало оферта за нито един футболист. Добре. Сега оферти не липсват. Добре. На каква стойност ръководството се знае, какви са отказали, пак ръководството се знае, но е факт, че вече футболистите на Левски имат цена. И вярвам, че... Дори и като ЦСКА да продавате, пак е нещо. Сега, прямо, като Каранга... И то едното продава, аз другото не знам да продава. Поне сега не съм видял някакъв трансфер да направи. То две ЦСКА-та, нито едно не е ЦСКА, но как е? Едното продава, айде. Едното продава, вече и продава горе-долу прилично. 3-4 милиона евро, 2 милиона евро, за нашите мащаби. Аз смятам, че се върви в правилна посока и в това отношение. Левски вече има и немалко... Само ти указвам като вариант, който да се финансира приходната част. Е, да, ама това не може да стане за половин или една година от... Ако ме забравяш, аз упорито така не съм много... Не оптимист, това се е мое мнение, пак ти казвам, не означава, че е меродавно. Да идва голям и точно чуждестранен инвеститор, мисля, че нашата футболна действителност още не е готова, но може пък да го опровергае. Ами, дай Боже, Левски да е пионери в това отношение, може... както в много други. Окей, но... Дай Боже и тук да Левски да разчупе модела. Ами, хубаво. Ти казва... Защо се съмнявам все пак? Ами, защото никога не е било такова нещо в България, затова може би. Не е било. Макар че виж, примерно... Крайно време е в България да разберем, че футбол е бизнес. Така, явно трябва да дойде някой отвън да ни покаже как се прави този бизнес. Има един модел, който го показва. Макар че за голямо съжаление мутира в България този модел. Мисля, че модел Лудогорец е не лош бизнес модел. Въпросът е, че тук нещата се изкривиха, се стигна до един монополизъм, който увреди цялата така футболна действителност. Да, естествено, пак трябва да се налие някаква сума, за да го подкараш. Ами, трябва да се налие сега, Домовчев дойде, инвестира, купи футболисти и продължава да купува. Ами, това така, пак добре, трябва... Да, че успява да генерира и приходи. Ето, отидаха на есен, два пъти участва в шампионата. Представи си така финска маса като Левски. Домовчев може да бъде и в управител на ЦСКА преди година. Той даже беше управител на СЕТ. Да се представя, да. Аз се представя други неща и с Гриша Ганчев, но за момента това са реалностите. Просто как? Добре, нещо преди да е станало, няма какво да го коментираме, разбира се. Айде да не дотягаме повече, че сега гледахме още един месец през 2-3 дена добре. Спорове. Окей. Ще поживеем, ще видим. Добре, лека вечер. Лека и от мен.